Звездите са огромни. Съставени са предимно от газове, а в ядрото имат по-тежки елементи. Хората винаги са си задавали въпроси. Как можем да разберем колко са далече? Как можем да ги измерим? Как можем да видим от какво са направени или колко са горещи? Не можем да стигнем до тях. Voyager би му отнело 76 000 години да пропътува разстоянието до най-близката звезда до Земята, Проксима Кентавър. Но как да разберем повече за тях? За нас те изглеждат толкова малки. Учените са успяли да използват единственото нещо, което идва от звездите – светлината, за да разберат всичко за тях. Чрез спектралното разлагане на светлината може да се разбере състава на звездата. Намирайки дължината на вълната с най-голям интензитет, учените могат да разберат нейната температура. Но как става всичко това? Ако даден химичен елемент се нагрее, той излъчва светлина. Когато разложим светлината с помощта на призма, се забелязват ярки линии на някои места. Понеже тези линии се появяват на точно определени интервали, то следва, че всяка линия съответства на различно енергетично състояние на атома. Ако разгледаме разрез на този атом, ще забележим различните енергетични нива. Когато получи допълнителна енергия, електроните преминават на по-високо енергетично ниво. Когато електронът падне на по-ниско ниво, той губи енергия под формата на светлина, което създава характерния за атома спектър. Понеже всеки елемент има различна атомна конфигурация, то това означава, че всеки елемент има уникален спектър. В исторически план Исак Нютон пръв използва понятието спектър през 1671 година. Той забелязал, че когато лъч светлина премине през стъклена призма, част от лъча се отразява, а останалата част преминава през стъклото, като след пречупване се отсветява разноцветно. Той предположил, че светлината се състои от частици с различни цветове и че различните цветове светлина се движат с различна скорост в прозрачна среда. И в днешните спектрометри се използва призма, за да се получи спектъра на идващата светлина. Сър Уилям Хюгинс пръв се опитал да разложи светлината, идваща от небесните тела, с помощта на спектроскоп. Той конструирал първия спектроскоп, способен да разлага идващата светлина от звездите. Хюгинс очаквал да види непрекъснат спектър, като този на бялата светлина. Вместо това обаче той забелязал тъмни линии. Той направил извода, че този абсорбационен спектър се получава благодарение на газове в звездата, които поглъщат определени цветове. Тези тъмни линии могат да се използват за разгадаването на състава на небесното тяло. Така през 1868 година бил открит хелия от френският астроном Пьер Янсен. Той наблюдавал емисионния спектър на Слънцето, когато открил бяло петно с дължина на вълната 587.49 нанометра. По-късно същата година английският астроном Норман Локиер заключил, че тази линия се дължи на елемент, неизвестен все още на Земята и по-късно наименуван Хели, на гръцката дума за Слънце – Хелиос. Звездите ни казва дори и повече. Спектралният анализ може да открие дължина на вълната с най-голям интензитет. Използвайки законите на Вин, можем да разберем и температурата на наблюдавания обект. Така, например, е установено, че температурата на Слънцето е около 4000 градуса, защото най-голям интензитет има зелената дължина на вълната. Това е и причината растенията да имат зелен цвят тук на Земята.
Чрез доплеровия ефект можем да изчислим скоростта на небесните тела. Вълните пътуват във въздуха. Ако самолета се движи, вълните пред него се свиват, създавайки звук с по-висока частота. Вълните зад него се разтягат и създават звук с по-ниска частота. Когато самолета мине покрай наблюдател, той ще чуе познатото доплерово изместване. Същото важи и за светлината. Когато обект се приближава, светлината се свива пред него. Ние наричаме това синьо изместване, тъй като обекти, идващи към нас, изглеждат синкави. Когато обектът се отдалечава от нас, светлината се разтяга и той изглежда червеникав. Това е червеното отместване. Когато планета обикаля около Слънцето, се наблюдава едно характерно движение на двете тела около общия им център на масите. Наблюдавайки планетата, учените с помощта на доплеровия ефект могат да изчислят скоростта на това движение и по този начин могат да открият нови планети. На някоя такава планета могат да бъдат намерени и първите следи от извънземен живот. До сега са открити около 400 планети, но на никой от тях не се очаква да има живот заради неблагоприятните условия, като прекалено близост до звездата или пък прекалено отдалеченост от нея. Доплеровият ефект е разгадал как е произлязла материята. Астрономите забелязали, че всички галактики изглеждат по-червени, отколкото трябва да бъдат. Това означавало, че те се отдалечават от нас. Така учените осъзнали, че някога, много отдавна, всичко се е намирало в една малка точка, от която е произлязал големият взрив. От тогава до сега Вселената се разширява, а учените имат различни мнения за това какво ще е нейното бъдеще. И знаем всичко това благодарение на светлината. Единственото нещо, което достига до нас –